централния площад на Катания, в сърцето на Сицилия, най-големият град на Сицилия, сърцето на мафията е тук, което е било. И малко по-късно ще кажем няколко думи за мафията. В момента срещу нас се намира църквата на света Агата, известната християнска светица, която е загинала по време на мъчение, като са отрязали според историята двете гърди, с клещи и прочие и така. И сега тук се молят хората в тейна чест. Основната църква в Катания и закрилницата на града. Пред нас е паметника с слона, който е символ от слоната, изграден с вулканичната лава, която когато Етна е изригнала, заляла е целия град, който в момента е около 120 хиляден, горяло около 1 милион жители. Всичко е било в лава. И сега от лавата се изграждат постройките и сградите. Площадът е черен с гранит от самата лава. Отстрани мазилките, които виждаме. Всичко това е с вулканичната пепел направено. Срещу нас е архиепископията, седалището на архиепископа на Сицилия. От тази страна се намира кметството, антична стара сграда. От тук започват туристическите влакчета отсреща, които разхождат посетителите на града на околовръст в старите улици. За мафията вече няма какво да кажем, че тя почти не съществува. Ако съществува, тя е някъде в регистрите на полицията, в белите якички и така нататък. Нещата са се променили. След убийството на Фалконе тук генерално са се изменили. И така. Но тук е било самото сърце. В момента ние продължаваме с нашата разходка. Очакваме голям дъжд. Може би с гръмотевици. Може и да се размине. Продължаваме нашата разходка из града както стане.